Здравейте, да почваме. Готов ли си? Готов, ама... Готов картоф, както се казва. Здравейте на всички, вие сте отново с моя подкаст на кино. Това е епизод 32. Да, стигнахме до 32, както и вие. Най-после сте успели да стигнете до края на работната седмица, че даже уикенда си отива вече и почва следващата. Аз съм Лъчо Георгиев, както обикновено, и съответно моите генерали са Зузия Спарухова и Димитър Дринов. Здравейте, хора, как сте? Аз съм супер. Супер. Ама аз съм при мен, аз съм в дясно. А Зузи е долу. Не знам къде се очи. А се та. Огледално. При мен Дринов е долу, а Лъчо е тук. Важното е, в смисъл, не знам, днес не е национален ден на белото, но всички сме се мачнали, сме в бяло. Това не е тематичен епизод, това е обикновен подкаст епизод, където ще обсъждаме основни теми и ще казваме кой какво е гледал последно. Without further ado, дет се казва, да се джумпваме вътре и да скачваме в езерото с новини и да видим коя е най-обсъжданата новина през последната седмица в интернет. Гайс, мисля, всички сме на едно мнение, ако кажа, че развитието покрай новия Индиана Джонс е едно от най-дискутираните неща. Не знам вие какво мислите, но за мен това лично така най-ново ми хвана окото, понеже не само, че великия, култовия, легендарния Джон Уилямс ще се завърне да пише музиката и за този филм, но отделно имаме Джеймс Мангълд, който ще режисира, това вече ще го знаят. Естествено, знае се, че и Стивън Спилбърг ще се завърне да продуцира. Но сега научаваме, че Мадс Микелсен ще се завърне, ще дойде, не се завръща, той идва да бъде злодея в новия пети филм от франчайза. Какви са ви мненията за този каст, който се заформи? Някакси допълнението на Микелсен, кара ли ви да имате по-големи така надежди за това, че този филм може да е добър завършек или продължение на франчайза? Не знаем дали това ще е последен филм или не. 100% ще е последен за Харисън Форд. Виждам как би могъл да участва след този филм. Той вече е на 70 и кусур години, може би 80, не знам колко точно е възрастен в момента. Но аз винаги съм за всичко, което е свързано с Мадс. Бих го гледал навсякъде, но имам някакви съмнения дали този филм ще бъде толкова добър, че да си струва да се види. Вие какво мислите? Дринов, ти ли ще кажеш първи или аз? Не. Ти. Окей, започвам аз. Разбираме се така. Днеска ти ще взимаш първа думата винаги. Благодаря. Като булка. Значи първо да кажа, това е Индиана Джонс 5. Да. Който пристига след, както помним, злощастния Индиана Джонс 4, който аз чаках с толкова огромен интерес и толкова трепет в душата и толкова разочарование след това. Там пък злодея беше, ако не ме лъже, Кейт Бланшет. Тя ли беше? Да, мисля, да. Че... Сега аз съм ентусиазирана за Мадс Микелсен, защото Мадс Микелсен е нещо, което заслужава да бъде гледано навсякъде. Препоръчвам го, има два филма в Netflix с него, препоръчвам го, разбира се, в Another Round. Аз съм също ентусиазирана, че Фиби Уолър-Бридж ще участва в Индиана Джонс 5, тъй като страшно много харесвам от Флибек, предимно, ако е не гледал Флибек да го направи, препоръчвам с две ръце. Аз смятам, че този филм е леко, нали, както ти каза, много сме скептично настроени, аз смятам, че е леко излишен. В смисъл има три филма за Индиана Джонс, един след това, за който никой не говори, по просто причина, че е много страшно там положението. И сега се появява този. Сега, може този да е така, разбира се, в качеството, нали, да покрие стандартите на първите три, но едва ли, и да, както ти каза, аз смятам, че Харисън Форд, това ще има последен Индиана Джонс, не защото пожелаваме на Харисън Форд скорошна кончина или нещо от сорта, просто защото е вече много възрастен и аз, ако бях Харисън Форд на 70 и нямаше да искам да участвам повече в... Ма той не може, той не може да размаха къмши какво става да скача между коли и не знам си още какви работи да прави. Аз не знам, даже в този филм голям CGI ще играе, за да може да наубедят, че той е така работоспособен и може да изпълнява ролята, но това е лично не знам. Вижте как, Харисън Форд е разкошен, аз мога да го гледам във всичко навсякъде, този ми е ужасно любим, това е, искам да кажа, че Индиана Джонс е любимия франчайз на майка ми, Харисън Форд е един от абсолютно най-любимите й актьори, така че аз имах възможност по време на поредния анти-локдаун, вече не помня кой е втори или третия, бях решила да изгледам всякакви франчайзове, които харесвам, изгледах първите три филма отново, с огромен кеф, страшно много харесвам франчайза. Много съм скептична към петата част. Независимо от всичките имена, които присъстват, независимо от това, че Харисън Форд, защото имаше, ако не се лъжи, имаше един слух по едно време, когато четвърти излезе малко след него, че всъщност Харисън Форд ще се оттегли
и Шая Лабиоф трябва да вземе неговото място, но в крайна сметка знам какво случи с Шая Лабиоф. Той така малко... Уволняват го от филмови продукции. Еми, той е леко куку, той така има афинитет към някаква лудост, да, да. Но освен това така има проблем с алкохол, наркотици, насилие, всякакви неща. Каквито проблеми и неща се случват, с Шая Лабиоф ги има, аз много харесвам, но той е така строго специализиран в момента към по-независимо кино, по-малки проекти, така че не знам дали някакъв голям франчайз от сорта на Индиана Джонс пак ще се обърне към него. И заради това, всъщност, Харисън Форд ще участва в петата част, но... Стискам палци тя да е окей, okay, и така с надежда, и с надежда се надявам това все пак да е последно. Няма нужда от продължение на продължение на продължение до безкрай, няма, никой няма нужда от това. Слуха, че Шая ще поеме от Харисън Форд, беше адресиран директно в Индиана Джонс 4 на финала, където там вятъра му дух на шапчицата накрая и Шая се наведе и тръгна да си я слага като айде, поемаме приключението и Харисън Форд беше къде бе, дай насам. Чая, чая малко. Ти къде тръгна бе? Докато не ме закопат, няма друг Индиана Джонс. Аз имам... Значи, ако направиш едно предаване за Индиана Джонс, имам много да говоря за четвъртия. Много ме е яд за този филм, защото реално, нали, когато го гледах, така се самозалъгвах колко е, колко става. Реално той има много проблеми, но мога да говоря за това откъде идва, какво представлява Индиана Джонс, че не е само, нали, произхода на героя, къде идва от тези матинета, филмовите, какво точно олицетворява и защо тяхното решение е Харисън Форд да си играе на годините и го поставя точно в тези там 48-50 по време на извънземния крейс, как е точно, точно олицетворение на епохата. Това, което виждаме на екран, е точно идеята, която представлява Харисън Форд няколко години по-рано, не Харисън Форд, а Индиана Джонс, извиняйте, няколко години по-рано за предните заглавия. Всичко си е точно както е по учебник и точно както трябва да бъде за Индиана Джонс. Малко хора го разбира това нещо, но това не променя факта, че поставено на екран в такива съвременни условия изглежда малко странно за приемане и чисто визуално на мен не ми хареса. Ако този филм наистина беше подходено така аналогово, така да се каже, към него, да го снимат както някои части на Star Wars на лента, по-малко digital имиджи с някакви такива голфари, дето копат, как бяха бобри, на, не знам какво са, кучета ли са, не знам какви са. По-малко такива тъпоти щеше да стане според мен готин филм. Има си плюсове и минуси. Окей, съм с епохата и с извънземните, но цялостното усещане за този филм наистина е разочарование. Всеки път, като ги гледам и на финала на третия, когато тръгват и яздят към залеза, не се сещам друг филм да има по друга трилогия, да има по-прекрасен завършек, разбираш ли? Mm-hmm. Просто е велико. И се надявам сега с този пети филм да ги видим отново, да препускат към залеза и да бъде достойно, да измисля такава история, че да запази това, което представлява Индиана Джонс, неговата същност и все пак да бъде релевантно на съвременната ни обстановка. Надявам се Mangold да има този аналогов подход, който смятам, че тази поредица има нужда. Видяхме с велики актьори в предния филм, че не се получи съвсем. Мадс Микелсен, супер, нали? Дига малко така нивото на очакванията, но няма да бъде, как да кажа, не е нещото, което ще оправи този филм или ще го спаси от тоталния крах. В интернет се заговори повече, че Индиана Джонс ще бъде лоук, че Саша има пак ролята на жената. Фиби Уолър-Бридж знаеме, че се води за една от иконите на този род кино. Всички сме чели са Джеймс Бонд как ще се сипе, чернокожа жена, бла-бла-бла. Сигурно има опасност и от това нещо. Съгласен съм, че в Холивуд последно време такъв тип кино по-скоро руши нещата, когато се отнасят към
вече изградени франчайзи, теми, идеи. Когато получаваме нови неща, според мен работи много по-добре и е притеснително, но със сигурност това няма да ми е проблема с филма. Видяхме, че дори без локта пъти предния не се получи. Друго е. Как ти казах, много мога да говоря за този филм. Да не губим повече време, все пак сме на още ранен етап. Стискам палци, защото и наистина на мен това ми е най-любим филм. Филма, който най-много пъти съм гледал на кино през живота си, Индиана Джонс, Храма на обречените, най-велики Индиана Джонс. И не най-добрия филм, но най-така добрия за мен. Най-обичам да го гледам. И няма как да не искам да се получи. Споделям мнението ти за Храма на обречените. За Мац искам само да кажа, че съм 50 на 50, защото те последно време имат доста така... Холивуд има навика да го каства в ролята на злодей. Сега ще го видим като Гриндълвалд в Fantastic Beasts, беше в Доктор Стрендж, в Ханибал. Въобще отива му да е злодей, но не винаги му се получава да е злодей. И все пак е чудесен актьор и се радвам, че се присъединява към екипа. Единствената ми надежда е Джеймс Мангол, защото той с Логан направи магия. Надявам се тук да се получат нещата. Имайки е, такъв подход ни трябва. Да, не е, такова, не е да. Някакъв CGI френзи, помия като Апокалипсис или X-Men и там Days of Future Past и всичките други тъпоти след това. Трябва ни такъв... Тук малко се Days of Future Past. Знам. Е уникален, не, ама разбирам сантимента ти. Трябва ни такъв grounded подход, character driven, Western. Adventure, да. Той си е пародия на Western, на Джеймс Бонд, на всякакви такива тъпоти. Това трябва, е такова ни трябва. Ако ще да е Индиана Джонса дъщеря му са след сина и бащата. Нещо като, представи си нещо като умира и трудно. Първо беше момичето, след това момчето, а сега ще бъде обратното, но тази серия ще бъде точно толкова лоша, колкото и умира и трудно 5, който е негледаема помия. Негледаема помия. Това може да слуша. Аз искам само да кажа за Мац, че всъщност той игра злодей в... Когато аз го открих, той беше злодей в Казино Роял. Споменахте. И там той прави чудесна роля. Да. И бях чела едно интервю, трябваше да пише материал за него, и той беше казал, че в крайна сметка той е актьор, който идва от европейска държава и той е актьор, който е много специфичен. И да, ако трябва да играе злодей, да, той няма проблем да го прави, защото го питате. Да, крайна сметка, той е роден за злодейство. Така да го кажем. Има някои актьори, които просто като ги видиш си кажеш, да, той би бил страхотен злодей. Този е зъл. Но аз смятам, че Мадс Микелсен с годините и след Ханибал и сега напоследък с доста европейски филми, които направи, в крайна сметка той първо е само много по-популярен. Второ, така е разширил диапазона си. Не за себе си като актьор, той е ясно, че той го умее, а за зрителя, който го възприема по по-различен начин. Така че се надявам това, което каза и Дринов, съм много съгласна, да има character study, т.е. да имаш дълбоки, интересни, любопитни персонажи, любопитни ситуации. В крайна сметка това е приключенски филм, който има пародия на екшен, пародия на Джеймс Бонд и всякакви такива неща, смисъл, той има много хумор в себе си, аз им страшно много любими моменти от първите три. Смисъл, те по принцип работят с велики имена, с големи актьори през всичките тези години, така че стискаме палци, но дано да не е като четвъртия. Аз не си не харесвам този филм. Времето ще покаже, няма какво да го мислим и толкова. Надявам се, те още не са почнали да снимат, скоро би трябва да почна снимките, но да. Когато има нещо повече така пикантно да си говорим, ще го кажем, просто понеже е Мац, исках да го обсъдим набързо. И продължаваме с кастинг новините, минаваме на следващата тема, която мисля да много за кратко да обсъдим, просто ми беше любопитна, понеже предния път в последно гледане аз споменах, че съм гледал The Father, който е на Флориан Зелер, режисьора. И интересно е, че в едно интервю наскоро той каза, че има намерение да направи цяла трилогия, като идеята е The Father вече е реалност, следващия му филм ще се казва The Son, синът, и третия ще бъде The Mother.
Като The Holy Spirit. Представяш The Holy Spirit, да. Това, това може да е пародия някаква. Но въпросът е, че той ще вече започва да мисли за следващия си проект, докато The Father е номиниран за цели 6 номинации, ако има, ако не се лъжа. Той вече мисли за следващия си проект. И вече е в преговори, не знам дали не са финализирани, с Хю Джакман и Лора Дърн, които да се превъплатят в персонажи, които да играят двойка, която се е разделила. И Хю Джакман вече е с... нали, друга жена, има си семейство, но един ден героинята на Лора Дърн почука на вратата му с нейния, с техния син, който вече е тинейджър и който има много така специфично поведение, което има нужда от обуздаване. И филма е пак едно такова character study, една драма, която ние обичаме така да гледаме. И по принцип и Джакман и Дърн въобще те са великолепни актьори, аз ги гледам във всичко, което направят. Последно гледах Джакман в Bad Education, който беше страхотен филм. И просто всичките имена, съчетани с сюжета, още говорят само за топ качество. Не знам вие какво мислите, но нямам търпение да го гледам този филм. Особено след The Father ми е интересно какво ще направи Зелер. Значи Флориан Зелер обича да адаптира себе си, което е... От една страна може да е капан, от друга страна при него това работи, защото той е драматург, той пише добре. Както знаем, в The Father цялото действие се развива в един апартамент, за тези, които не са огледали, в един апартамент с много малко персонажи, типично за пиеса. Има хора, които харесват този жанр кино, има хора, които не го харесват. Аз съм тези, които си падат. На мен бащата много ме докосна, страшно много ми хареса. Значи, когато говорим, че нещо е трилогия, т.е. предполагаме, че въпреки всичко те... трилогията, въпреки че подхода, който се използва, нали, те са отделни различни филми, но се използва винаги един и същ подход, когато правиш нещо, което е свързано като цяло. Тоест, надявам се, подхода на синът да е същия като при бащата. Да, разбира се, те няма да разискват същия проблем, но като начин на разказване, като драматургия, като построяване на разказа, дори като монтаж, бащата ме специално много ме спечели и се надявам и този да бъде такъв. Хю Джакман звучи винаги като добра новина, Лора Дърн също. Аз така се съгласявам с случва в Bad Education. Той е разкошен, но според мен той е разкошен навсякъде. Този каквото и да игра, аз съм гледала как води Оскарите, примерно скача пя, какво ли не прави, след което съм гледала в драматични роли. Той просто може всичко. Лора Дърн си е Лора Дърн, така муза на Линч, разкошна мацка, аз много и се кефия, да е зависимо да гледам на малък екран, дали на голям. Така че съм ентусиазирана на този проект. Флориан Зелер е нещо, което ми е интересно и следя след бащата, защото преди това не съм гледала нищо от него. Да ставаме двама. Да, включително и пиеси, той се пак пише пиеси от доста време. Така че с интерес ще следим сина. Първо тъм зъб за автофелациото, левела на всеки, който може. Зелер явно го може. Хю Джакман може също така да играе всичко, освен Капитан Хук, може би. Хук ли се казва образа му в Пан? Мисля, че да. О, да. Едно от най-лошите изпълнения. Само Робърт Дауни Джуниор като доктор Дулитъл е по-лош от Хю Джакман като Хукерс Ху в Пан. Аз бях забравила, че това филм... Той напомнеш, да? Що и напомнеш? Но това е, това е изключението, което доказва неговият огромен, всестранен талант, този човек, на всичкото отгоре и хубав. И да, определено аз имам интерес към The Sun, обичам така неформални трилогии и ми е любопитно за какво ще става дума. Ами, айде дано, да видим. Те, наистина няма никаква друга информация налична в момента, която да обсъждаме, просто понеже са големи имена и ми се искаше да ги така докоснем забързо, но се надявам наистина филма, подозирам, че пак може да го видим за награди, не се знае, може би ще излезе до година. Подобни филми се снимат много бързо, изключително бързо, за месец, два, три, така че, кой знае, може да го видим до година. Продължаваме с други кастинг новини. Както всички знаем, стриминг платформите, за които си говорихме предния път, не спира да наливат милиони, милиони, милиарди, да не кажа, в оригинал контент. И Apple, естествено, имат пари за харчене. Те винаги имат пари. Един от проектите, върху които те са решили така да се съсредоточат вниманието, е The Greatest Beer Run Ever, който е адаптация по книга, бестселър. И идеята е, че в книгата се разказва за... Не знам имената, убийте ме в момента, не съм е чел, но въпросът е, че става просто за герой, който тръгва да се вижда със свои приятели, да си удари по една на здравица, по една бира с тях. Проблем е, че всичките му приятели в момента са в Виетнамската война и той прави това невероятно пътешествие един вид до Виетнам, където се опитва да се срещне всеки един от тях,
да пие по бира и така да си спомня детството, дето се вика. И двете имена, за които става въпрос в кастинга за този филм, всъщност Зак Ефрон, и който ще играе главния герой, и Расъл Кроу, като режисьор ще бъде не кой да е, а Питър Фарели, който всъщност неговия филм The Green Book взе Оскар преди година, ако не се лъжа, или две години, ако не се лъжа. Та, това му е следващия така проект, върху който той се е средоточил. Набързо само ще кажа, че не съм голям фен на Зак Ефрон, въобще не мога го търпя, но Расъл Кроу е винаги примамка, за което идея е кинозаглавие. Дори Unhinged, който много хора биха подминали, аз се забавлявам страшно много с него. Расъл Кроу е неустоим. Питър Фарели, не мога да кажа, че Зелената книга ми е един от любимите филми, но ми хареса, колкото и тривиален да беше. Хареса ми и въобще той как се справя като режисьор. Показа нещо различно от филми като от Глупав по-глупав, които за мен са топ, като комедия. Трино, знаем, че ти обожаваш тоалетен хумор, а той е точно такъв ти филми и за това ми е любимата комедия. Искам да го видя. Интересно звучи, мисля, че ще има така интересна бленда между хумор, така лична драма, по-тихи и така емоционални моменти. Ще бъде малко чудат и интересен. Не знам, звучи ми като нещо, което не съм виждал до сега и бих му дал шанси на голям екран даже. Вие какво мислите? Значи първо да кажа Зак Ефрон, аз така да защитя честа. Зак Ефрон не е лош актьор. Той има добри роли, обаче в комедиите е ужасен, просто не мога да гледам. Да, той явно, не знам, може би защото тръгна от някакво тинейджърско кино, някакво The Musical. High School Musical, The Play, The Revenge, да не знам си кой има сега. Да, някаква страшната кутия. Окей, но аз много харесвам в Paperboy и всъщност той там... Да, единствената му роля. Там той ме спечели. И да, след това Зак Ефрон, хубав, така симпатично, че седи добре на екран, може да пее, може да танцува. Има плочки, става. Но сега аз не съм фен на Зелената книга, ако трябва да честна. Смисъл, филма беше чудесен, много ме докосна, смятам, че Оскаров филм. Смисъл, не бих му дала наградата за най-добър филм. Да. Mm-hmm. Но ако съдим по Green Book и може да приложим и се опитаме да приложим същия модел в новия проект на Фарели, то може да очакваме, макар и тривиална, тази история не звучи тривиална, но окей, човешка, приятно разказана, с хубав темпо ритъм, с добър каст, нали, той добре работи с... Той някакси успява да подбира добри актьори, които някакси много добре си пасват, защото в Зелената книга ние имаме точно това. Махишала Али от една страна, Виго Мортенсен от друга, в крайна сметка матча беше разкошен. Много интересно беше, да. Те имаха чудесна химия, това е нещо, което аз харесвам. Когато актьорите, които трябва да играят заедно, имат хубава химия. Така че очаквам същото и тук, не очаквам тоалетен хумор, нещо, което аз не съм точно, не точно моето. В смисъл, има моменти, в които така ми влиза по-добре, но в повече случаи съм просто не го понасим. Okay. Така че, а колкото до Apple TV, значи аз вече имам акаунт за тях. Айде, честито. Намазвай. Така че ще следя. С интерес, значи Apple имат много пари. Днес взеха пари от мен, така че те имат. После да шернеш паролата. Пиратството. Колко си нагъл. Вие не казахте нещо, говорите за Зелената книга и не казахте, може би, най-големия плюс. Мисля, че дадохте така малко over credit на някакви хора, които според мен са правили горе-долу сносни филми, ама нищо специално като Фарели, Виго Мортенсен, Махершала. Мисля, че този филм без Димитър Маринов нямаше да бъде това, което е. И без неговите идеи, които той подхвърли на Спилбърг, този филм нямаше да вземе Оскар. Никога. Никога. Надявам се да поканат и него да каже нещо за... Чудих се кога ще избухнеш вече. Чудих се кога ще избухнеш. Поне с такова впечатление останах от всичките му интервюта. Не го славям аз сред великите филми. Със сигурност ми беше много приятен да го гледам. Остави ми приятно чувство. Така докато го гледах и бях nice feel good movie. Mm-hmm. И следа този проект The Greatest Beer Run още от първото му обявяване, писали сме новини. Когато Виго участваше в проекта в началото, бях много по-ентусиазиран. Сега позагубих малко така ентусиазъм. Няма седна да се тръжкам заради този, как се казваше, Зак Ефрон. Mm-hmm. Мисля, че ако фане някой така кадърен режисьор, той има някакви заложби, но не ми е любим. Расъл Кроу е
Great, а самата история според мен е уникална и звучи тривиална само на пръв поглед. Могат да се запознаят хората, ако искат, има реални кадри с този истински човек, по действителни събития е писана тази книга. Много любопитно, има какво да се каже за епохата, за хората, за мъжкото приятелство, за това да не можеш да изпиеш бирата с любимите ти в ситуация, в която и ние живеем в момента по един или друг начин. Може да стане страхотен филм. Забавен, емоционален. Видяхме, че Фарели го може с Green Book и ако се получи по същия начин, не ми пука Оскар и добър филм ли ще бъде или не, ако вкара такова същото чувство и емоция, аз ще бъда мега доволен. Тъй, че това е проект, който аз лично така следя с интерес и се надявам да се получи. Аз също се надявам се получи. Трябва да кажа, че Green Book, оставяме Оскари и награди на страна. Green Book е филм, който точно както ти го описа, feel good movie, не е някаква претенция за някакво уникално, незабравимо кино, обаче би го гледал веднъж на една-две години, защото наистина feel good movie е перформансите са страхотни просто там. И ако постигнат същия резултат с този филм, той пада в същата категория. Сега колко е добър вече, ще видим те първа, но да, и аз го чакам с огромно нетърпение. Един lightning round ще направим набързо и ще ви питам, понеже имаме две теми, обаче ми иска да ги дискутираме заедно, защото става въпрос за двама режисьори, които са поели два сериозни проекта и ми е интересно според вас кой от двата ще бъде по-успешен. Става въпрос, че Кенет Бран ще режисира биографичен филм за Bee Gees. На този етап няма никаква друга информация, освен това, доколкото знам. Докато Декстър Флетчер, който е един много приятен режисьор, според мен, поне през последните години, с нещата, с които се взема. Той пък ще се захвани да прави сериал по Кръстника за Paramount Plus, за тяхната стриминг платформа. И ми е интересно според вас, кой от двата проекта ще бъде по-успешен, за към кой имате повече интерес. Аз лично ще гледам и двата, но за Кръстника имам по-голям интерес и Декстър Флетчер малко ми доставя повече, отколкото Брана в последно време. Питаш ни сега кой от двата ще следим по-активно. И кой ще е по-успешен според вас? Кой ще се получи по-добре? Кой ще има повече гледаемост и така нататък? Значи сега, първо аз лично като интерес към Кръстника 100% ще имам повече интерес. Аз чакам и офертата, да. Който е на... Кажете ми как скаше режисьор. О, Боже, забравя. Веднага. Какво? Аз припомни. Бари Левинсън. Ако... Не, чакай. Не, да, Бари Левинсън беше на. Не, Бари Левинсън беше на Франсис и. Ох, чай сега ще кажа на оферта. След малко ще сета. Но със сигурност чакам с огромен интерес. То всъщност до офър е на Декстър Флетчер, а на Бари Левинсън същия проект е Франсис и. Още някой беше. Единия ще разказва за как е направено, другия ще разказва какво се случва зад кадър. Едното ще е филм, другото ще е сериал. Документален филм искат да правят или нещо такова, бях чела се тая. Но въпросът е, че Кръстникът явно толкова години по-късно, сега Кръстникът е пичен. Няма какво си говорим. Това за мен е, колкото и пъти да седна да гледам първата и втората част, за мен това е нечовешки добро преживяване. Обожавам откриващата сцена на първата част. Тази цялата тази дължина, цялата тази епичност, пишност. Харесвам истории, свързани с Кръстника, харесвам книгата страшно много, така че със сигурност към този проект ще имам много повече интерес. Ще гледам и двата филма, т.е. и филма на Бари Левинсън, който е голям филм за Франсис Форд Копола и как той е създал Кръстника, и разбира се този сега, който е нали, сериал, който е съвсем различен, нали, в 10 епизода, доколкото аз прочетох. Кенет Брана от друга страна, и, значи аз първо да кажа, че към диското имам нулев интерес, а пък към Bee Gees съвсем, но пък майка ми доста им се кефи. Сега, Кенет Брана до този момент, като режисьор специално, е показал, че той прави добро кино, т.е. той има афинитет към класика, той обича Шекспир, сега се премести от така към Агата Кристи, не му се получава толкова добре, колкото Шекспир, но пък сега, нали, това е въпрос на жанр, може би. Така че той има отношение към истински истории, има отношение към, така, има личен подход, той обича да участва в собствените си филми, той е добър актьор. Не мисля, че
проектът ще бъде лош. Просто аз лично, като себе си, като човек, който се вълнува от някакви неща, със сигурност бих гледала много с по-голям интерес, бих следила Кръстника. Освен това, от Декстър Флетчер, ако не се лъжа, е Рокетмен. Да, не... точно така. Страшно, аз съм голям фен на Рокетмен, знам колко чизи звучи това, но страшно много. Аз също съм голям фен, аз го харесвам супер много този филм, много. Много ми хареса Тара Нетгъртън, много ми хареса в тая роля, много ми хареса подхода, който използва, за да го разкаже. Гледала съм го няколко пъти, винаги ми доставя абсолютен кеф. Сега, Кръстника е много висока топка, нали, независимо, че той ще прави просто сериал за филма, нали, няма да преразказват филма в сериал. Въпреки това, това е висока топка, там трябва да си малко по-внимателен. Ще ми е интересно. Ще бъде нещо като Хичкок, когато беше с Антони Хопкинс и другия беше с как се каже, дето играе и Капоти в версията, която никой не гледа. Как се каже този актьор? Се сещам. Не, не. Кой играе? Айде, бързо чек в интернет. Аз нямам, ако някой го чекне... Много специфичен актьор, един такъв дребен, странно лице. Играй Капоти, играй Хичкок в... Тоби... Джонс. Как? Тоби Джонс. Тоби Джонс, точно така, да. Ще бъде нещо като... Точно. Да си ги представям тия два проекта по същия начин да излезнат. Ти говориш за Хичкок с Антони Хопкинс и The Girl с Тоби Джонс, като играше за създаването на птиците. Той играше точно така. Горе-долу на една тематика, но все пак леко различни. Така си ги представям и двата проекта. Принципно много така ми се гледаше този The Offer, когато Арми Хамър беше свързан с ролята, но поради проблемите отпадна. Текстът в Лечер е готин режисьор. Рокетмен е много приятен филм, според мен е наценен. Ако я нямаш тази отвратителна гнусна рамка, която има всеки втори филм, биографичен, и ако не беше изоставил така музикалните номера, разчупената схема някъде там, след средата на филма се загубиха и после може я се сети, я не. Спомням си сцената в ресторанта, там може да стане нещо велико, велико. Но да не се отклонявам. Всъщност, другия проект, който трябваше да кажем е за... Аз обожавам Bee Gees. Баща ми е открехнал за Bee Gees. Много интересна, любопитна група. Скоро ми се мерне един документален филм, който искам да гледам адски много за Bee Gees. Те по едно време са истински богове, след това там края на диското ги довършвам, а те са изключителни музиканти и пишат музика за много хора. Абе, огромни са, но просто не ми се гледа поредния биографичен филм за някакви големи музиканти. Трябва да е нещо специално. Обсъждали сме го в някои от другите епизоди. Аз това се чудя, че искам да питам. Помните, че преди 2 или 3 години беше това? Имаше една много, като излезе Бохемска рапсодия, Роди се звезда, след това Рокетмен. Да. Имаше един период, в който биографични филми за музикални звезди се правеха. Аз имах чувството, че сигурно няма музикална звезда, за която да не иска да правят филм. Тази година имаме за Били Холидей, за Марейни, нали, отново... Има, бе. Винаги има. Те са те първа предстоят, са излизат 150... Лъвца на киномания има за Селин Дион. Това е нещо, което винаги се прави. От време на време има така някаква като че ли концентрация на такива. Или просто с по-големи имена и повече се шуми. Хубаво, нека има. Въпросът е, че тия биографичните филми за музиканти са едни от най-големите клишета. Сигурно са по-скучни, са еднообразни от някакви спортни филми. Това е като филм за бокс. Ти писне да гледаш филми за бокс и от време на време се появява... Сега ще го говорим за бокс след малко. Да, нещо, което така разчупва схемата, изглежда свежо, приятно, различно. Надявам се да... Да, надявам се. Кенет Брана отдавна не е правил добър филм. По-скоро прави лоши филми, отколкото добри. Сега ще видим... Смърт край Нил. Как изглежда? Мърдър он Ориент Експрес е много добър филм, според мен.
Ето. Еми, не е лош, нека така да го кажем. Може да бъде велик този филм, просто мина е така, мехарийка е за мен. Аз не знам хората какво очакват от такъв филм, при положение, че той адаптира историята и... О, не, въобще не става въпрос за история. В смисъл, как ти кажа, мога да зададеш ни 20 минути да ти кажа за този филм, какви са му проблемите. Ще си поинт на специална среща с тебе да ми кажеш какви са му проблемите. Как един режисьор, който прави една от най-яките адаптации на Шекспир, се затруднява да направи една пиеса в един влак по впечатляващ начин. Както доста често се използва тази дума, пешеходна, дори в кадрите, където се опитва да флашне така малко един кадър там към финала, да разчупи малко мизансценче, ала-бала, той се проваля, направи една красива картинка, която е приличам и на Дисни адаптация на Агата Кристи. Няма атмосфера за мен в този филм. Не е окей. В смисъл, гледаеме, но нищо особено, нищо особено. В смисъл, средняшки филм, като стойта гледай. Можеше да бъде велик. Да, защото пък сега вие сигурно не сте чели Обезфорент експрес, аз ми чел всичко от Агата Кристи. При Агата Кристи, ако има нещо, което е много специално, то е персонажите, образите, дълбочината, интригата, тя е много добра в това, много е добра да затваря едни непознати хора в едни тесни пространства, тя им се случват едни лоши неща. И това се личи от началото на творчеството. Смисъл, можеше и много се надявам, той можеше да работи малко повече с персонажите. Много се надявам би Смърт край Нил, всъщност, което е поне за мен една от най-добрите книги, с много така театралност в нея. Отново се развива в затворно пространство на... Аз съм ти казал, че моите колеги са го гледали филма и казах, че е много по-як. Твоите колеги бяха казали, че бързи яростни е як. Душе. Не казвам нищо такова, не съм казал. Аз не знам за какво говориш. Не знам, аз... Освен това, става въпрос за различен коментар. Едното е коментар по отношение на комерциалния потенциал на даден филм, а другото е коментар за качество на нещото. Аз също, подобно на твоите колеги, смятам така, живея с усещането, че Смърт край Нил ще е по-добрия и че то така ще се справи добре този път. Аз обожавам, когато задрено сме на противоположни мнения. Тук единствената критика, която бих приел е за, както Зузи каза, за героите, че е можело малко повече така да им се подплатят, нали, героите като цяло, но от режисьорска гледна точка, сценография, костюми, история, не знам, аз не намирам абсолютно нищо лошо във филма, не казвам, че е велик или нещо такова, просто над средното ниво е. И аз винаги ще го харесвам, ще го защитавам. Ако кажеш, че Смърт край Нил е по-добър, значи пиши ма, там съм, естествено, че ще го гледам на първи ред. Не на първи, средата, че на първи ред ще ме заболи врата. Идеята е, че за Bee Gees, аз обожавам музикални филми, автобиографични, даже скоро гледах, се чудех, исках пак да гледам този филм The Doors с Вал Килмър. Много обичам такива филми и интересно ми е да видя какво ще направи Кенет Брана. Също така и за Кръстника няма какво да си говорим. Естествено, че искам да видя всичко свързано с това нещо. Оставя да видим как ще се развият проектите, да видим какво ще се случи, кой въобще ще има повече така гледаемост. Подозирам, че сериалите, както обикновено, ще се обсъждат по-дълго време и някакси ще седат на устите ни доста по-дълго, отколкото някой филм, който ще гледаме, ще забравим, защото има море от контент, който ние поглъщаме всеки ден. Нека си говорим за един от най-великите, да не кажа най-великия режисьор на всички времена, Стивън Спилбърг. Той иска да прави проект, който ще бъде базиран до някъде на живота му и ще бъде по-скоро фикция, отколкото буквални, нали, събития, които са му се случили. И имаме първата кастинг новина. Ето и ще пак си говорим за кастинг. Пол Дейно ще бъде бащата на Стивън Спилбърг във въпросния филм. Не се знае кой знае какво за него. Отново така нещата се крият в тайна, но проекта подбужда интерес, имайки предвид, нали, това, че се свързва с личния живот на Спилбърг. И не знам, какви са ви вашите очаквания? Имате ли интерес към такова нещо или си мислите, че едва ли не е някаква грешка от страна Спилбърг, вместо той се занимава с нещо по-интересно и по-сериозно? Значи аз смятам първо, че Стивън Спилбърг е достатъчно интересен като човек, за да така да разкаже за себе си. В смисъл, повечето хора пишат биографии, но Стивън Спилбърг се изразява по-добре визуално, така че нека да направи. Пол Дейно е чудесна идея, аз страшно много харесвам.
Препоръчвам, ако някой се интересува от Спилбърг и изобщо творчеството му, живота му, той разказва много интересни неща и негови колеги също разказват в има един документален филм на HBO, който се казва Спилбърг, на Сюзан Лейси. Мисля, че Дринов спомена за него наскоро, ако не се лъжа. Аз съм го споменал точно тук в подкаста. Да. Разкошен филм, много хубаво разказан. Цялата история на Спилбърг, аз много харесвам. И много любими нали, неща, които съм чула в този филм, които е разказвал за, нали, за еврейския му происход, за това, че той се срамува, от това, че си изменил името, конфликта, който е имал с баща си, в крайна сметка това, че те са се отчуждили, той е смятал, че той ги е изоставил, в крайна сметка години по-късно се оказва, че това е майка му. Също Стивън Спилбърг има любопитна история. Той е, освен това, изключително кадърен режисьор. В смисъл, той е разкошен режисьор. Тук ще цитирам майка ми, която казва... Говорим за някакъв филм и аз казвам, дали ще ти хареса. Тя казва, правил го Стивън Спилбърг, как може да не ми хареса. Дефолт. В този смисъл, ако има някой, който може да разкаже живота си добре, и като казвам добре, имам предвид визуално добре, т.е. да го разкаже структурирано, с хубав ритъм, с приятна картина, човешки. Ние знаем, че Спилбърг има афинитет към такива истории. То това е Стивън Спилбърг. Така че лично мен тази новина ме от всички, които обсъждаме, ме ентусиазира може би най-много. Това е нещо, което чакам с огромен интерес. Аз съм мега фен. Отново казвам филма на Сюзан Лейси, който не е гледал. Да го изгледа. Разкошен. Стивън Спилбърг е разкошен. Да. Ако Лъчо извади в кое предаване съм говорил, мога да сложа линк. Е тук горе. Да цъкнат хората, да не влизам и аз в приказки за това филм отново. Всъщност не е първата кастинг новина, преди това стана ясно, че Мишел Уилям ще играе майка му, което също е много добра това пропуснал, значи. Новина. Вече съм наседнал за да откия. Аз харесвам. Въпреки, че с Мишел имаме чисто така на политическо ниво различия, според мен генерални, аз много харесвам като актриса. Смятам, че много ми хареса в сериала за Боб Фоси. Просто тя е като Мерли Монро, много ми хареса. Тя е супер, обаче Пол Дейно и Мишел Уилямс като жени на двойка. Много ми е. Това би било странно, да, но Пол Дейно, отново казвам, аз съм фен там. Харесвам го в така по-младежки роли. Харесвам го и като ненормалник в Prisoners. Просто е, нали... Супер. Паркс е един от филмите, които харесвам с него. Той играе писател. Той сега ще бъде гатанката в новия Батман. Той и в Дервуби беше страхотен с Даниел Делуис, така че той е топ. Да, така че Пол Дейно, аз смятам, че има голям диапазон и така може да създаде химия с всеки. Мишел Уилямс е, тя красива като картина, освен това, така че там няма какво да... Да, но не преигра. Аз лично си мисля, че Спилбърг няма да го режисира този филм, а ако го режисира, имам една надежда и това не е... В смисъл, преди малко говорихме за автофелациото, да си режисираш собствената биография ми е някакси... Не ми звучи год. Нещо не ми звучи год. Трябва да има някаква оценка, която е различна от твоята. Ти си прави както искаш самооценка. И изкуството, което правиш, е в някаква форма на терапия, да не влизаме в разговори, нали, за ролята на изкуството при творците. Но като забележиш филмите на Спилбърг, темата за родителите му присъства във всичките му филми. Тоест, сами по себе си те си отражение на неговото детство и не ми искам да ми прави специален филм, някаква самооценка и отново да цикли. Друга гледна точка, само да си завърша. Да, ако друг режисьор го направиш, съм съгласен. Но, ако филма е фантастичен, с някакви фантастични елементи и ползва само някакви отделни части от биографията, силно фикционализиран, така да кажем, съм много окей и ще го гледам. Тоест, по-да бяга от реалността, да бъде някаква фантазия, полет, разчупено, а не просто биографичен филм за живота на Спилбърг като дете. Ако ще е това, искам друг режисьор. Аз мисля, че е по-скоро това, което ти описваш с фикционализирането на събитията, при начаването, така да го кажем, но искам да се върна, това даже мисля да го спомена в предната тема за биографичните филми.
Аз, колкото разбирам това, което казваш, се съгласявам с това, че е хубаво да има чужда перспектива на живота на някоя, не ти да си казваш само през какво си минал. От друга страна, повече се клоня към това, че точно тези хора са най-правените да разкажат историята си, защото само те знаят през какво са минали. И щях да дам за пример, може би лош пример, но до някъде пък и добър. Мадона иска да прави биографичен филм за живота си и иска тя да го режисира. Тя може да не пише сценария, но тя ще го режисира и иска тя да е сигурна, че това, което се представи за нейния живот, ще бъде точно така, както тя го иска, нали, както тя, нали, сега колко ще е истина или не, може тя да си го понапудри. Но по същия начин Спилбърг може да приначи някои неща или да прикрие други тайни, които не иска да излизат наяве. Но аз съм за това артистите да имат пълен креативен контрол не само към музиката си или филмите си, но и към живота си по някакъв начин. И виждали сме безброй пъти дори с Бухемска рапсодия как излиза филма и много хора казват: а, ама това не беше така, ама Фреди не е такъв, ма не е такъв. И свикам на къла, ако Фреди беше жив и беше режисирал този филм, ще е тотално различен, може би, ще има много повече георги. Обаче въпросът е, че те щяха да бъдат показани през неговата призма. Аз уважавам това нещо и според мен супер много ментусизира да видя един филм за Мадона, направен от Мадона, а не от някой дебютант в киното, който, нали, има корпоративния натиск и му казват какво да прави във всяка сцена. Така че малко е сива зона и там бих поспорил. Значи ти искаш да гледаш филм от Мадона за Мадона, трябва да си болен. Значи, значи полубиографичен филм за живота си мога да прави Фелини и той го е правил и е един от шедьоврите на киното. Много режисьори правят филми, в които преплитат собственото си собствения си живот, експириенс и whatever. По някакъв път се получава. Трябва да си някакъв майстор. Аз само казвам, че не искам да гледам това от Спилбърг. И не искам да гледам това. Са, като казах, нали, аз предпочитам наистина, според мен външната гледна точка е важна, особено ако правиш някаква оценка и на цялостен живот. Първо, тия биографии на живи хора са ми странни лично на мене, но файн, файн, файн. Но за този конкретно проект наистина предпочитам или някой друг, или наистина да бъде яко фикшен. Бе, аз знаеш, не знам как мога да правя такива филми и да ги правят филми. Аз съм казал милион пъти. Как ще правиш 6 или 10 епизоден сериал за това как се е правил Кръстника, а няма да направиш същия тритмент с епизоди за велики хора като Спилбърг или Мадона, които мога да разказваш с дни, с седмици наред какви неща са преживяли за личния им живот, нали, бракове, разводи, деца, музика, турнета, какво ли не. Има толкова много неща за разказване и ми е много странно. Са живи. Живи са, а филмите са минали и са заминали. Да. Това е малко трики и рисково, да. Да, когато са живи, имам предвид. Продължаваме си говорим за велики хора, обаче. Става въпрос за един от иконите на 80-те и въобще на 90-те. Става въпрос за Силвестър Сталон и по-конкретно за Роки. Роки все пак ми е много на сърце, поне живея в Филаделфия и обожавам франчайза. Силвестър Сталон наскоро сподели в социалните мрежи, че е започнал да пише много такъв кратък тритмент на 10 епизоден мини сериал за изобщо предисторията на Роки и на героите от първия филм. И въобще как са стигнали до първия филм, така да кажем. Същевременно беше потвърдено, че Майкъл Би Джордан официално ще направи своя режисьорски дебют, режисирайки Creed 3, с което ще завърши тази трилогия за Адонис Creed. И макар аз да бях така, да ми беше приятно да гледам Creed, за мен не е от по-добрите филми във франчайза. Гледах го с интерес заради Слай. Интересно ми е, че Слай няма да се появи в Creed 3, поне по негови думи, но ми е интересно, че той продължава да държи така духа на героя жив, поне с някакви такива проекти. Не мисля, че сериал за предисторията ще проработи, не мисля, че е добра идея. По-скоро бих гледал Creed 3, където да видим 5-10 минути на Сталон и някакво финално изпращане на героя, защото вече станаха 9 филма. Колко още може да разкажем преди Роки, нали, да си отиде най-после да напусне ринга. Но съм фен на франчайза, фен съм на Сталон, искам да видя какво ще се получи с двата проекта. Вие кое мислите, че би било по-успешно и към кое имате интерес и към кое не? Значи, тъй като аз да кажа, че по принцип спортните филми, подобно на спортните така действия, като футбол, бокс, шах и прочие, са ми безобразно безинтересни. Аз съм много отечава винаги. Не гледам спортни филми, не съм интересни. Гледала съм Rocky 1 и 2. И Макефи. Creed изгледах само първия и беше едва
наистина едва го издържах. Може би защото първо не харесвам жанра, второ защото не харесвам Майкъл Би Джордан. И ми е, той просто ми е антипатичен. Да, нищо аз не го харесвам. Yes. Тук сме. Нищо, човека не е направил нещо грешно, човека си играе там, прави си неговите неща, той просто ми е безкрайно антипатичен. И ако трябва да избера между нали, кое от двете би ме ентусизирало повече, определено е сериал за Рокки, но като цяло, подобно на това, което ти каза, абсолютно нямам нужда от сериал за предисторията. Не, че човек има нужда от сериали и филми за каквото и да било, но ако някой иска да прави сериал или филм на спортна тематика, то това, което аз повече бих оценила, е оригинално съдържание, оригинален контент, оригинален персонаж, нещо ново, нещо различно. Ние виждаме в последните години как продълженията и правенето на стари неща на ново, изступването от прахта и обръщането с хастара навън е много модерно. Тип Индиана Джонс. Да, почти няма оригинални идеи и продукции с нови, интересни истории, се тая, дали ще са големи продукции или малки. Така че в този смисъл аз към Рокки съм по-скоро пас, но знам, че момчета страшно много се кефят, баща ми е голям фен. Така че предполагам, че вие ще си го следите с интерес, аз просто тук ще така. Аз искам сега Лъчо да ни обещае, че в този състав ще направим едно ревю на филма Without Remorse, когато излезе. Without Remorse. Не знам дали сте му гледали трейлера. Значи, чакай, по мълчанието ви разбирам, че не сте го гледали. Чакай, кажи ми с кой може да съм го виждал, ама не се сещам в момента. Просто. По Том Кланси с Майкъл Би Джордан. Излезнаха поне два трейлера, нито един от тях не съм отразял аз при нас. Аз попадам. Първия е болезнен, втория общо взето така разкрива, че филма може да бъде малко по-интересен, отколкото изглежда, но пак е нещо като Джейсън Борн meets как се каже той, Джак Ричард Нем и Джак Райан, и е вашия любимец, така раздава справедливост. Обърнете едно внимание после, като защо на трейлера. Защото ще бъде готино. Искам да видя как хейтите. Аз мога да хейта Майкъл Би Джордан за почти всичките му роли, ако искаш да знаеш. Особено за Black Panther мога да го плюя цял ден. Цял ден. Беше само това. Да. Най-добрият злодей в Marvel Universe ще плюеш? Естествено. А той, в смисъл, ще му плюеш актьорската игра или злодея? Актьорската игра. Защото има разлика. Актьорската игра, защото той не че е написан добре. Той сценария е проблемен, но да кажем, че ако идеята за героя ми допада, самия перформанс с репликите му просто очаква това. Черната пантера някакво говориме. Това предния филм на Кугуар, гледал ли си го с Джордан? Кой беше този? Fruitvale Station ли? Да. Това е единственият му филм, където му отива ролята, която играе, и да, мога да кажа, че е окей. Okay. Там е, той играе себе си там. Той е, нали, oppressed black man, нали, който там полицията и така нататък. Абе, става, добра роля прави. Да, добра роля прави. Не мога там нищо да кажа, но... В Крит, защо според мен не е лош. Само да кажа две думи. Много ми е любопитно как ще ми подредиш. Е така, отгоре, без да се напъваш. Е така, на топ в your head, дед се вика Рокки филмите. Шестия на първо място, първия на второ. Кой е шестия? Балбоа? Балбоа, да. Той е харесва? Да, добре. Той е най-добрия. После е първия, след това е втори, трети, четвърти, пети най-накрая. И... Четвърти, който се води за класика, там и пети. Тия са негледаеми. Това е пълна. Долф Лундгрен поне спасява положението, че е много забавен, нали, като го виждаш, значи, на камера. Сега скандално е да кажеш, че Рокки Балбоа е на първо място, но на човек, който харесва... Боун Колектор, ай, моля се. Боун Колектор и Експрес, полярен. Има неща в първия Рокки, които са болезнени да ги гледаш. Мисля, знам, че филмът е взел Оскар, оценен ги, филмът е чудесен, той е чудесен. Обаче да осъзнаеш шестия филм, нали, където емоцията е много по-голяма, като не, говориш. Не, какво говориш? Не знам за какво говориш, нещо ми се губиш, пръщи, бял шум. Първия филм е шедьовър, бе, той е класика. Е супер, класика. И аз лично не искам да гледам предистория на Рокки. Рокки е един от най-великите образи
в историята на киното, благодарение на първия Роки. И за него няма нужда да се казва нищо друго, особено по предистория. Какво да го гледам, какво ходи да работи за мафията, пребива някакви хора и е работяга на пристанището в Филаделфия. Не, бе, точно това, аз точно това ще кажа, че първият филм е предисторията на Роки и нямаш нужда да гледаш повече предистория. Именно. Да спре да бара. Да. Роки Балбоа, аз не мога повярвам, че беше супер филм. Честно ти казвам. Аз го казвам, славям след първия го славям. И беше прекрасно завършване. И бях скептичен нали, да има още филми за Роки, но смятам, че Крийд тръгна много приятно като не филм за Роки. Роки се вписваше в цялата история, защото това си е неговата вселена и беше готино така да учи сина на Пол Крийд, с който имат страхотни взаимоотношения. Да, да. Получи се приличен филм, според мен, Крийд, с всичките негативи, които носи един такъв филм, продължение 8-мо и принципно боксов филм. Втория даже не си го спомням, някаква тъпотия беше тотална. Третия не виждам как ще бъде по-добър. И предпочитам следващия път, като видим героя, както бяха загаднали във втория филм, той вече да си отиде наистина, да почине, да му даде почет и да забравяме. Същото нещо беше с Рамбо 4. Рамбо 4 беше супер, супер. Мега, мега. Да, и беше прекрасно завършване на героя. Петия не съм го гледал, няма и намерение да го гледам. Дори да е най-големия шедьовър, не чувам добри неща за него. Нямам желание за какво се сипа го. Желание за чичко паричко. И сега Роки ще пипа. Да не съм... Expendables 8. Не го пипат друг човек. Не искам да... Слай, така или иначе, ама сега... Да, тук съм съгласен с вас, въпреки че е нулев. Не си... И то е много ясно. Бокса беше интересен само при правилата на Маркиз Куинсбъри, още в началото. Сега вече... Иначе, хора, кобрата... аз предпочитам кетч пред бокс и то защо? Мисля, тук интересът ми е чисто... Това е изкуство, нали? Не. Другото е спорт. Най-първичното брутално ниво. Аз просто искам да гледам голи мъже в тесни дрехи, които се бият. Децит. Абсолютно друго не ме интересува. Матео се обсъждат някакви, па те си имат имена. I don't care. Разбираш, аз съм просто потребител. Това както... И аз така обичам жени да правят. Ама сега вече не е модерно. Както хората гледат порно. Гледаш, ти принизяваш мъжете, но някаква форма на какво е. Аз не мога да... В момента даже ми бяга мисълта някакви предмети такива, да, сексуализирани. Да, anonymous objects. И това е моят единствен интерес към... Моят единствен интерес към... този спорт, ако мога да наречем спорт, но страшно много харесвам кичиста, ако говорим спортни филми. Това е естествено, как Арнов си да прави. Аз наскоро го гледах и просто щях да стана на краката, накрая той като скочи от ринга. Но да с риск да се повторя това, което Дринов каза, първият Крийд беше много приятен и добре продължи историята, не само нали, на интродюс към новия Крийд, но и така на Роки, нали, много добре му продължи историята. Втория беше по-зле, обаче много ми хареса финала, как го направиха с Долф Унгрен и с сина му. Но беше доста... О, верно, че Долф Унгрен беше. О, да, майко. Да. Те за третото сигурно ще измислят. Това желание да вкарат старите образи. Да, да бе, 100%. 100%. Сега аз не казвам, че ще е добър. Ефтиния. Обаче, като казахме, сега се връщам за малко за шестия и за първия филм, нали, за битката на първото място. Малко ми напомня за този спор, дето го имахме с Благой, ако се сещаш за Умира и трудно. Как ти казваше, че първия е най-добрия, докато ние с Благо казахме, че третия е най-добрия. И имам чувство, че тук е нещо подобно, как нали, първия е по-добър от така кинематографичната гледна точка. Да. Обаче третия... И обичаш повече да го гледаш. Обаче, да, обаче шестия много по-емоционално и по-яко ми дойде така, отколкото първия, да кажем. Това го разбирам. Значи, да, айде да не влизаме пак в това спор, за Роки и още по-малко. Роки Балбоа въобще не е на едно ниво с Роки, но разбирам те, че тебе те кефи повече и така обичаш... Е, да, ти има питал за класация, ти казах. Той е същия филм, разбираш, то това е проблема. И те са всичките как еднакви. Да бъде. Те са всичките еднакви. Не е всичките еднакви. Той филм имитира... аз не съм го гледал в Роки Балбоа, сигурно от 10-15 години. Това беше същата схема. Ние знаем, че той не може да победи
реално. Имаш надежди, радваш се, обаче реално няма никакъв, никакъв шанс. И цялото нещо, целият път на героя е повторение на това, което сме гледали вече. Все пак беше готин филм и със сина му беше приятно там, тук го зарязаха в новите серии. Абе, бе, точно това, като излезе Крит 3, ще направим един Крит. Ще направим един обзор. Със сигурност ще има един обзор. Даже сме искали да правим, ама няма кой да изгледа толкова много филми. 10 филма не си ги припомня. Аз ще ги гледам, да, нямам проблем. Не бе, наскоро ги гледах пак и честно ти казвам. Не са абсолютно еднакви, но имат шаблона, който следват и затова на Зузи не са интересни, защото те са все еднакви, нали? Може да има разнообразие сега, естествено. Само да питаме. Да, я кажи, Зузи, някой боксов филм харесваш ли? Не. Не, добре. Стига толкова, готово, просто не е твоето. Никакви спортни филми не харесвам. Зузи, ти няма да се измъкнеш толкова лесно. Последната ни тема за деня пак е свързана с бокс. И тук е момента, в който държа да отбележа, не само на вас, но и на всички хора, които ни слушат всяка седмица, че Майк Тайсън е абонат към канала на Кино. Той е слушал аз какво говоря и си е водил бележки и е направил точно това, което аз казах, че трябва да се направи. Защото в един от предишните епизоди говорихме за това как в момента Хул иска да направят биографичен филм за Майк Тайсън, който ще е 2 часа сигурно. И аз казах, не, не трябва да се прави така, трябва да се направи за такива велики личности като Спилбърг, като Тайсън, Мадона и така нататък. Трябва да имаш сериал. Много трудно работи 2 часа и половина филм да разкажеш цялата история на човек. Или айде, ако е конкретен период от живота му, може евентуално да го направиш качествено. Много са малко филмите, които са успявали наистина по добър начин да представят цялата история от А до Я на един такъв велик човек. И сега за Тайсън. Той каза, че подготвя проект от своя собствена страна. Този проект ще бъде мини сериал, 6 епизода, доколкото знам, или 8. Като продуцент ще не кой да е, а маестрото Мартин Скорсезе. Режисьор ще бъде Антуин Фукуа, който е хит ор мис, да кажем. Но Джейми Фокс ще играе ролята на Тайсън. Той се спряга от вече 10 години, ако не и повече. И този проект сето спирашето продължаваше и най-после вече всичко официално потвърдено. И мога да ви кажа, че това за мен е един от топ проектите, които очаквам с най-голямо нетърпение. И Тайсън, ако слушаш, много се радвам, че си абонат на канала ми. Продължай само така. И ще си чакам чека по почтата. Ще ти дам банкова сметка после на лично съобщение. Вие кажете какво мислите за тази новина и въобще за всички тези имена, които са замесени в историята. Ох, това е поредния филм-сериал, който аз... Няма да гледам. Не, окей, сериозно. Мартин Скорсезе sounds good. Джейми Фокс sounds good. Защото въпреки, че Джейми Фокс, аз съм чела, че той е някакъв пълен гадняр и отвратителен човек. Така ли? Да, така. Сериозно ли? Мен изглежда супер мил такъв, някакъв nice guy. Така, изглежда, да. Смисъл, това съм го прочела някъде. В People, примерно. Все това, няма значение. Но въпросът е, че той е добър актьор. И аз го харесвам, когато го гледам, независимо в какво го гледам, дали в някакви много high-class филми или в нещо, което е типа нова адаптация на Ани или whatever. Той е то чудесен. Когато Мартин Скорсезе застава зад някакъв филм, ето един филм с бокс, който харесвам, Разярения бик, страшно. Да, го споменах, да. Той е класик. Да, като казахме Мартин Скорсезе, се сетих. Страшно харесвам и Робърт Де Ниро в тая роля, така че тук разчитам, но ти като казвам това Фукуа, той е, ти го нарече hit or miss, за мен е по-скоро, по-често miss. One hit wonder. One hit wonder, да. Освен това, тук отново се връщаме към това, което дискутирахме малко по-рано за биографичните истории, които се правят за срамка. И освен това, по-важно, биографичните истории за хора, които все още са живи, защото Майк Тайсън си е жив и здрав, нали, доколкото. Аз знам, аз не следя тези новини, но мисля, че не се е преселил някъде на друго. Не, ние обсъждахме Майк Тайсън, наистина има така в живота интересни неща, да ноги засегнат. Антуан Фукуа го видяхме какво направи с един боксов филм, Southpaw, да, с един от най-добрите актьори на нашето време, Джейк Джиленхол. Нищо не стана, пълна помия е тоя филм. Чапа, и... Окей. Не е пълна помия. Средняшка работа. Just making a point, дет се вика. Не взимайте буквално всичко, което казвам. И... нямам надежда, че ще направя нещо свестно от тази история.
така съм заинтересуван от проекта му с Уил Смит, за той избягалия роб, дето бяга с това. Да, е супер. Който сега няма ли да го снимат в Джорджия, защото не знам си какво, и този филм може и да не стане. Не само този, може и други. Аз това също ще да го сложа като тема, ама ще ни отнеме целият подкаст, сигурно. Все та, да. Не си говори за тази тема, така и така. И по-интересен ми е наистина. Говорихме си дълго за Майк Тайсън. Служи и тук един линк, ако искаш. Там беше 3 часа за този Майк Тайсън. Ще ми е любопитно да фърля на око, но за сега съм скептик. Само скептици съм взел днеска на гости. Ей, ще въбия. Просто аз не харесвам спортни филми, аз съм скептик. Ама Джейми Фокс е пълен хамелеон, аз наскоро го гледах. Джейми Фокс е един хубав филм, който е правил от една добра роля, който е правил след Рей и Колетерал. Той не е правил свестна роля. Скоро. И е, никога. Това може да е неговия шанс. Чай. Сега ще хвана веднага. Не знам, може и да не те хвана, обаче ще пробвам да видя, все пак да видя какво ще излезе. Може да е нещо, да, само не ми казва и солиста или... Не, чакай. Той беше... Робин Худ, страхотен, като Литъл Джон. Казвам филмите, които е направил 2003-та насам. Stealth, Jarhead, Miami Vice, Dream Girls, The Kingdom, The Soloist, Law Abiding Citizen, Valentine's Day, Due Date, I'm Still Here, Rio, Horrible Bosses, Django Unchained, White House Down, да, Spider-Man го подминавам от всякъде, A Million Ways to Die in the West, Horrible Bosses 2, Annie, ужасен, просто катастрофа, Sleepless, Baby Driver беше много як там, между другото, и Robin Hood, Just Mercy, между другото, Just Mercy го гледах, абе, добър е, обаче... Да, не, аз харесвам Джейми Фокси в Horrible Bosses. Много харесвам. Там е някакво камело такова кретен. Джанго е супер, Майами Вайс е супер и там преди Майами Вайс имаше още един готин филм. И Baby Driver. Джархед. Този Baby Driver, там той е отвратителен. Ма как? Ще е отвратителен, там е супер яга човек. Той пак е като кемио. Като казахте Baby Driver, само да ви кажа, може и в последно гледани, може това да ни е прехода, защото нали приключваме. Да, точно това е да, вече последно гледани. В последно гледани гледах, не мога да говоря много за него, естествено, защото нямам право, гледах документалния филм на Едгар Райт, Sparks, за групата Sparks. Не знам дали ви е попал. Изключително интересни хора. Като излезе, вижте го, не е добро кино, но изключително интересна така история за една любопитна група, която може би много малко хора така познават, която инспирирала много други големи групи. И Baby Driver му е най-славия филм на Едгар Райт, а? Или не? Не, аз харесвам Baby Driver. Ми не знам кой. Аз съм доста. Чакай да кажем така. Със сигурност е по-добър филм от там Метура, от Сент, по-така завършен, по-добра история, но най-малко кефещия. Най-малко кефещия филм. Абе, да ти кажа, не знам. Тук трябва да ги погледна всичките филми пред мен, някой не съм ги гледал страшно много време и не искам да казвам сега веднага, нали? Но като ми кажеш от World Sand, даже и Скот Пилгрим до някъде, нали? Скот Пилгрим е шедьовър. Абе, той е супер, бе, той е супер. Просто е в някои отношения Baby Driver ми достави повече. Там монтажа, въобще гонки, екшен, всичко беше много яко в това. Не знам. Трябва да помисля, не мога да кажа. Добре, погледни му биографията и след това ми кажи тоя филм. Аз не знам даже дали абсолютно всеки негов филм съм гледал. Трябва да погледна, да видя. Не, ви той няма много, by the way. Да, те са малко. С огромен интерес One Night in Soho, който е негов, който трябва да излезе. Я чакам да го гледате, за да мога да си говорим, защото искам. Ще си говорим. О, ти си го гледал ли, мръсник? Ти не участваш често. Гледал съм го, да. Дринов, ти гледал ли си на приятели Реюния? Защото аз знам, че те го снимат вече, ти размахваш тази тениска, тази блуза от... Гледах го, разбира се, рано-рано гледахме го приятели Реюния и втория, даже и филма гледахме. Той Реюния, даже да го изгледам и ще кажа, че няма да го има никога, тъй че няма как да съм го гледал все още. Да, okay. Аз мисля, че те още го правят. Общо го правят, да. Но така че Едгар Райт винаги е добра идея. Ще видя филма, за който Дринов говори. Като говорим за последно гледане, пък аз гледах фестивалът на Ривкин на Вуди Алън. И честно да си призная, очаквах да не ми хареса, защото, нали, в смисъл,
Де се развива на фестивала Сан Себастиан, историята разказва за една семейна двойка и всъщност е ретроспективен филм, в смисъл основният персонаж започва да разказва това, което му се е случило по време на фестивала. Снимане е, разбира се, в Испания, обаче на мен жестоко ми хареса. В смисъл, не мога да кажа, това не е филм на Одиама, който мога да сравнявам с старите му неща и с най-любимия ми Хана и нейните сестри. Първо, като тематика, той е различен. Второ, вече като, нали, този филм малко повече прилича на последните неща, които сме гледали на Одиама, но аз очаквах така да съм по-разочарована, а той страшно ми допадна, тъй като в него има... смисъл, Одиама прави страшно много препратки към класики в киното, като класики, да, ще те питам. Като Жул и Жим, като Седмия печат, като Персона, тъй като основният персонаж във филма е, разбира се, той е инспириран от самия Одиама, той има така наречена криза на средната възраст, той е убеден, че жена му изневерява и че жена му всъщност иска да го напусне. И всъщност той преживява една екзистенциална, емоционална криза. Както всеки филм на Одиала. Да, в която той се чуди какво да прави. Но тук има много повече философстване и отново препратките към класики филмови. Той има, тъй като цялата история преплита ежедневието му на фестивал Сан Себастиан, където той се запознава с една жена и я харесва. С сънища, тревожни сънища, които го тормозят. И всъщност тревожните му съдища са направени като сцени от велики филми. Да. Яко ли изглежда? Ми изглежда готино. Жестоко се забавлявах. Така изкефи ме по един най-човешки начин. По начин, по който просто те кефи прости. Абе, Уди може да ги прави тия... Уди ги, тия ги прави според мен така, както някакви хора пържат яйца. В смисъл, той е такъв. Е, това ще спетна, бе. Както някакъв... Седно гледаш Мастър Шеф и Андре Токив застава и казва, е, сега тук ще ви направя едно суфле и прави... Той изглежда някакъв... И ти ми го жадаш много лесно. И ти го правиш, но тебе някакво като повръщано изглежда. Горе-долу е, това е този филм. Смисъл. Одиала не взел някаква тривиална тема, като той си прави отново и отново. Харесал си 10 филма на велики майстори, европейски режисьори от миналото. Вкарал е много философия, леко екзистенциални теми и го е набувкал всичкото това, леко го е понапудрил, вкарал е 5-6 чудесни актьора и му се е получило добре. А ти този последния му Rainy Day in New York гледал ли си го? Да, доста ми хареса. Там не е ли някаква... Аз не съм го гледал и като четох историите, нещо ми звучеше същото, някакъв режисьор, някаква се влюбва. Да, този път обаче имаме, тук има обикновен човек, който жена му е всъщност агент на режисьорите, и това съм Сан Себастиан, в Rainy Day in New York имаме младото поколение, т.е. Тимати Шаламе играе този нервак с проблем, който всъщност тук идеята, ако това е за вече отиващата си любов, това е за любовта, която идва, т.е. че ти си избрал грешния кифльоч, като можеш да вземеш много хубавата Селена Гомес. Ако трябва го елементаризирам. Разбира се, приудява. Добре, ясно. Малко ми звучи като мой преподавател по... в университета, който едни и същи схеми ми показваше на разпределение на апартаменти, само че всеки път използваше различна дебелина молив и различни штрихи и едно и също слушах от него нон-стоп. Та Уди Алън ми е нещо подобно. Същото имам просто леко различен шаблон, нали, понапудрено така лекичко. Нали, ама сега, без да казваш така не лошо съм ги, за не съм всичко. Ги, не, чакай, аз не казвам, аз не го плюя като креативна сила. Казвам, че от това, което съм гледал, аз не съм гледал голяма част от последните филми, може да е правен тотално различно. Но от по-старите неща, които съм фащал, ми изглежда еднотипно, нали, просто малко по-различно направено. Да, той разказва най-съща история и за мен, ако има режисьор, който обича така селф-промоцията, себе си, той разказва винаги за себе си. В смисъл, независимо дали той играе основния персонаж, защото той от години не играе във филмите си, или ако играе някакъв друг актьор, той винаги присъства. Темите, които го вълнуват, винаги присъстват. Има моменти, в които му се получава по-добре, и моменти, в които не му се получава по-добре. Но всеки ден, в който човек може да гледа филм на Уди Алън, в сравнение с всички останали режисьори, е един добър ден. Това е. Уди Алън е изключителен гений. Има
Шедьоври, шедьоври. И да се повтаря, но има толкова различни филми, че нямам думи. Да, има теми, които си го вълнуват и от време на време може да се повтаря. Той кой е, за коя година му е първият филм, мога да видим. Има по един филм всяка година, има пропуски сигурно 5 години. Няма друг толкова пролифик, нали, режисьор като него. Той Кристофър Нолан е побъркан на тема време, но виждаш, че филмите му са различни, нали? Отявън има много различни филми. Е, да. Адски различни, нямат нищо общо помежду си. Естествено, както казах, има и неща, които се повтарят. Но аз искам да използвам, че Зузи каза персона и да ви кажа за един друг филм, който гледах съвсем наскоро. Images на Робърт Олтман. Това ми беше един пропуск. Аз обожавам Робърт Олтман. Най-вече така мозаичните му така наречени проекти, нека да използвам тази дума, не че така са наречени, с много актьори, Шоркът, Нашвил, класика. Абе, знаете Олтман най-добрите му филми, Три жени и такива. Той има много различни произведения, но аз лично с това съм го запомнил с тези големи филми, а този е точно на другия край на неговата филмография. Става въпрос за психологически трилър. Images. Images, да. Джон Уилямс му е композитор на този филм. Едно време бях слушал саундтрака, но не бях гледал филма. Много любопитен и различен в контекста на творчеството на Уилямс, препоръчвам. И филм е така много вдъхновен от персона, от Repulsion, който излиза 1-2 години по-рано на Роман Полански. Такъв тип хорър за една жена, която повечето критици го определят като шизофрения и, нали, шизофренията намира така доста как да кажа, абе, ясно изразен е в тази посока работи филма, кодирана е яко в визията, в нещата, които се случват на екран, драматургията, но общо взето мога да кажем, че за психологическия срив на една жена, която получава видения и става въпрос за отношенията с нейния съпруг и с отношенията истински или не с нейни любовници. Общо взето тя изживява така един стрес по тя авторка, докато е сама вкъщи, звъни телефона и някаква жена и казва, че мъже изневерява. И отиват в една къща на британската провинция и почват да се случват някакви неща. Камерен филм. И разкошно. Филма е топ. Не е много успешен като излия. Според мен, ако обичате Repulsion, Persona, Дейвид Линч, Mulholland Drive е много така. Значи, Mulholland Drive, според мен, е подобна история от гледна точка на двете героини на как се казваше, Наоми Уотс, които се появяват във филма, и пак е малко mind bending, чуи се какво е реално, какво не е реално, какво се случва, макар че края е пределно ясен по отношение поне на едно нещо. В филма може да се говори адски много, аз не съм подготвен. Много хора го разчитат така интерконтекстуално, гледна точка на това, че главната актриса, в момента ми избяга името, тя е автор на тип книжки в реалния живот, в филма по някакъв начин нейната история влиза. Нейната героиня, името на героинята е първото име на актрисата, която играе едно момиче. Момичето в филма, пък героинята е първото име на истинската актриса. Много неща от реалния живот се преплитат в този филм, но това е вече за маняци, които искат да гледат, да задълбаят, да откриват някакви нива на mind-blowing повече отколкото трябва. Смисъл, филма сам по себе си е достатъчно интересен, без знанието за тези неща, достатъчно така сложен, но трябва да кажа, че наистина е за любителите на такъв тип кино. Смятам, че
ще допадне на хората, които харесват психологически трилъри, дори с хорър елементи, макар и леко бутаформи за 70-те години. Аз лично обожавам 70-тарски филми и точно такива истории. Ми беше ужасен кеф да го изгледам, освен че обожавам Робърт Олдман. Като режисьор, аз го изкарах все едно, той прави еднакви филми. Просто, защото аз... Госфорд Парк, този един от най-яките филми, не е Long Goodbye, ами нещо от този род беше. Военно полева болница, три жени, който също три жени, също е доста повлиян от Бергман. Играча. Абе, топ режисьор... като си отиде последния му филм Prairie Home Companion, също ужасно много ми хареса. И поне стендин на този филм за режисьор беше Пол Томас Андерсън. Ако Робърт Олдман беше умрял преди да го завърши, Пол Томас Андерсън трябваше да го приключи. И в началото на кариерата си Андерсън, като изключим Hard Eight, Буги нощи и Магнолия, бяха филми, които според мен са поклон към филмите на Олдман, които най-много харесвам. И винаги, като ми казват Олдман, това е първото нещо, което се сещам, такъв тип много актьори, много сюжетни линии, които се преплитат. И затова в главата ми е този Олдман все винаги. А всъщност той наистина е гигант и има уникални филми. Аз не съм огледал сигурно голяма част от филмографията, трябва да си припомна, но със сигурност този филм ужасно, ужасно ми харесва. Препоръчвам и Три жени, ако някой не го е гледал скоро, не съм. Тук аз се включвам поръката за Три жени. Да, мога да кажеш. Аз от надвис, като ходяхме, не съм го гледал. Горещо го препоръчвам хората, които харесват така британски филми. Също ще метна и Don't Look Now на Роук, на един шедьовър. Британците имат уникални филми от онова време. То няма да го включа в уникалните, но сигурно на мен ми е сред най-любимите. И ако се гледа внимателно и обичате такъв тип филми, ужасно, ужасно ще ви хареса, поне според мен. Аз си записвам Images и ще го гледам. Добре, после да кажеш. Харесвам Три жени, харесвам Госфорд Парк. Тези са ми любимите на Олдман. Сега гледал си някакви други, но този специално... Е, играча сигурно си гледала. Нали ти гледала? Аз в надпис съм гледала, но Три жени, между другото, го гледах. Тръгнах да го гледам. Хванах го по някаква телевизия от тези специалните филмови канали. Това беше преди време, преди година-две. Го бях забравил и си казах, о, но той беше някъде по средата и просто си го намерих онлайн. Да. Аз ще си го намеря скоро. Сами се пригледа след Images. И препоръчвам заради саундтрака на Джон Уилямс, който е нетипичен, знаем, Джон Уилямс и Индиана Джонс, Стар Уорс. А той е един много такъв ири, дразнещ дори на моменти саундтрак. Не съм много сигурен. Мисля, че саунд дизайна по някакъв начин е повлиян от музиката му. Много е така нестандартен. За феновете на Уилямс, които не са го чули по някакви причини, е задължителен поне според мен. Този ще го гледам аз. Зузи, ти имаш ли още някакво заглави или аз да казвам? Не, давай ти, за това аз... Добре, аз ще кажа едно заглавие, после ще кажеш. Значи, аз гледах доста неща, но ще препоръчвам две, или по-скоро ще говоря за две, но то няма да го препоръчвам. Първото е The United States vs. Billie Holiday. Един от филмите, които получи номинация за Оскар за главна роля на Андре Дей. Какво да ви кажа за филма? С две изречения... Не особено добър. Аз, както казах, ето пак си говорим за музикални филми. Този е биографичен филм за Billie Holiday. Аз въобще не бях запознат с нейната история или с музиката й. Трябва да кажа, че музикалните сцени бяха чудесни. Музиката е просто превъзходна. Обожавам такъв тип музика. Въобще е джаза, смесен въобще с соло и с всички останали жанрове, които се смесват. И за пръв път виждам филм, който да е такъв, нали, музикален, биографичен. Но за пръв път виждам филм, в който главната идея не е да ти се разкаже историята на човека. В случая ние не гледаме историята от малко момиченце до възрастна жена, нали, за Billie Holiday. По-скоро става въпрос за това, че по време на 30-те години, ако не се лъжа, на миналия век,
Точно тогава, когато е сегрегацията, когато, нали, в Америка, нали, знаете как се отнасят към черните и така нататък, има една песен Strange Fruit, която всеки път, когато тя е запее на сцена, всички в заведението или в театър, в киното, където се намира там, където тя пее, всички биват арестувани, всичко се спира. Тая песен подбужда към бунтове и въобще към всякакви такива по-емоционални експлозии вътрешни в черното население по това време, и тази песен е забранена едва ли не. Обаче въпросът е, че по легален начин те не могат да забранят тя да я пее. И всъщност те пращат полицията един вид с да се опитат да я заключат за разни други неща, които тя прави, било то с дрога, алкохол или нещо друго. Чудят се по какъв начин просто да я вкарат затвора, за да може тя да не стои на сцена и да не пее тази песен, за да не предизвиква бунтове. И там вече се намесва политиката на Америка с полицейската опресия спрямо черните. Знаете, тия са теми, които сме разисквали, сме гледали много пъти. И според мен за хората, които вече ме втръснали, ме догуша, ме дошло от такъв тип филми, този филм не е за вас, не го гледайте. Но ако можете да се абстрахирате от тези неща и просто така дадете съвсем обективно гледане на филма, мисля, че точно тази врътка с песента е много интересна, и накрая, когато съответно Билли Холидей изпява песента пред всички, е изключително, изключително силен момент. Текста, аранжимента, музиката въобще е просто уникален. Но, за съжаление, много малко позитиви има във филма. Наистина Андре Дей прави страхотна роля във филма, заслужава номинация, бих казал. Но това е единственото хубаво нещо във филма, което бих казал. Всичко останало ми беше фалш, беше много странно заснето, монтирано от операторска гледна точка. Въобще на техническо ниво филма не ми стоеше добре въобще, и ако не бяха тия врътки с тази песен и, нали, изпълнението на Дей, просто нямаше да... щях да го спра на половина сигурно, това ме накара да го изгледам целия. И така малко ме обогати относно историята и въобще това, какво се е случило по това време като цяло. Аз тук ще добавя, тъй като изгледах всичко, което е номинирано за Оскар, включително и за Златен глобус, United States vs. Billy Holiday, аз съм твоето мнение, на мен този филм не ми хареса. Да, съгласен с, че Андра Дей прави не лоша роля, но в никакъв случай нищо особено. Той изглежда като филм, правен за платформа. Той е филм на платформа. Да, и ако е. Трябва да сравнявам, тъй като имаме два така, музикални филма за чернокожи певици, Марени Black Bottom е другия на Netflix, той е по-добрия филм. А много по-добра структура, много по-добре разказан. Марени е... Да, обхваща конкретен момент, конкретно събитие, леко театрален. Чадуик Боузман седи много добре. Вайола Дейвис, за нея няма какво да кажа. Тя те са на различни брегове, ти не мога ги сравняваш даже. Просто креативният талант е много различен там. Просто е светлинни години. Да, но тъй като харесвам Ли Даниелс, по принцип, аз харесвам Precious, Paperboy вече. Paperboy вече го спомена. Да, харесвам и The Butler. Това са филми, които много са ми допаднали. Precious, както знаем, някакви много награди спечели, беше някакъв хит преди години. И всъщност този филм жестоко ме разочарова, аз имам проблем чисто сюжетно с него. Да. Той е разказан много едропланово, еднопластово, няма дълбочина. В крайна сметка това е истинска история, това е наистина нещо, което се е случило. Независимо дали на някой му харесва да се говори за репресията на черните или не, това няма никакво значение, който му харесва. В смисъл, това е нещо, което се е случило, и то се е случило по този начин. Доколко, нали, и тук вече. Човека, който го разказва в случая, това е Ли Даниелс, човека, който го разказва, трябва да може да хване тази дълбочина, тези реални събития. Това отсъстваше в този филм. И независимо колко добра е Андра Дей в това да се превъплати в Били Холидей, в крайна сметка това не мога да направи този филм. Аз бях крайно разочарован от него, когато те дадоха Златен глобус с... Не спасяваме. Наистина, не спасяваме филма от провала си. Наистина, съгласен съм всичко, което казваш. Единствено, не знам, на мен ми хареса. Хареса ми играта, и може би хареса ми как въобще се превъплащава в ролята на Холидей. И музикалните елементи някакси ме накараха да успея да го изгледам. Музикалните елементи спасяват този филм. Да, точно. Но сама по себе си смисъл, тя не е лоша, но чак да дадат нали, да номинират из Оскар. Е, Вайола Дейвис е къде човек, тя е километри пред нея, естествено. Да. Но сега тук махаме Били Холидей, ще говоря за друг филм на Netflix. Били Холидей не е на Netflix, а мисля на Amazon, ако не се лъжа. На Amazon Prime, да. Аз гледах един филм на Netflix вчера с Джейми Дорнан и Антони Маки, Синхроник се казва филма. И аз го гледах.
Да, който да очаквах да ми хареса, но всъщност ми допадна. Нищо особено, не, смисъл. Това не е филм, който е някакви високи нива. Time Travel филм, аз страшно много харесвам Time Travel. Така че Time Travel филм, в който очудващо Антони Маки най-накрая... Не. Защото той е по принцип не е мой. Да кажем. Както правите хиляда. Какво? Те хиляда както прави. Не... Аз го гледах между другото Зузи, извинявайте, прекъсвам, само така, че мен ми беше абсолютно забравим. Изгледах го, обаче малко с мъка накрая вече, така скипвах даже, ако трябва да си призная. Не, аз накрая нямах проблем, аз имах проблем в началото. Първите 20 минути на този филм са ужасно скучни. Mm-hmm. Аз го гледах и си казах, боже, какво е това? Защо го гледам? Някой го беше препоръчал някъде, аз си казах, окей, ще си го пусна. Гледам 20 минути. Има много любопитен начин на монтиране, нали, прехода между сцените, тъй като Антони Маки е в центъра, неговия персонаж е онова, за което се разказва. Той е монтаж, ще така, на атракциони. Асоциативен монтаж. Маки и след това дърво. И ти си... Това е като космически кораб и... Дърво. Остава от Одисеят. Но в мига, в който вкарах Time Travel елемента, т.е. докато стигна до този момент, защото и започва така много напрегнато, с една много интензивна сцена на едно момче, едно момиче, което взимат по едно хапче, тя се озовава в някаква джунгла, той пропада в един асансьор. Без повече подробности за този сюжет, моля. Да, и оттам на след това се стелят едни мелодраматични сцени с Джейми Дорнан и Антони Маки, които продължават 20 минути, но те си струват безкрайни. В мига, в който Time Travel елемента идва и идва така човешката драма в този елемент, нещата стават поносими. Аз даже в един момент си казах, о, искам да видя какво ще стане. Финалът е предсказуем, разбира се, от един момент нататък те ти става ясно какво ще случи. Но така за убиване на времето абсолютно минава перфектно. Зузи, както ти каза за United States vs. Billie Holiday, дали там музиката беше спасението в филма, тук Time Travel елемента беше спасението на филма, защото беше интересна хрумка, но всичко останало за мен беше абсолютно забравимо и даже Леда мисля, че говореше за този филм преди 5-6 епизода и каза, че и тя го е гледала и тя си средно мнение имаше за него, ако не се лъжа. Може... Да, то е абсолютно средняшки филм. Да, смисъл... Но очудващо за мен Антони Маки се справя прилично и аз чак да ме дразнаше, а ме пристъпно ме дразни, така че... Много ми е интересно да чуя Дринов какво ще каже за изпълнението на Маки в Falcon and Winter Soldier, като го изгледа. Не знам, Дринов, дали си почнал да гледаш епизодите или не. Гледах половината на първи епизод гледах и заспах, съжалявам. Надявам се, не е заради, че тъпотия или нещо такова. Не, в смисъл той там си е файн, абсолютно файн. Но Маки ми харесва в... как се казваш това на Майкъл Бей? Pain and Gain. Pain and Gain. Там ми е... да, Pain and Gain. Това филм е кефи. Ако сте пропуснали The Banker на Apple, ето сега виждате на Apple TV. The Banker с Самуел Джаксън, гледай го задължително, там той прави съвсем прилична роля. Въобще не е Оскарове или нещо такова, прилична роля, която не мога да се оплаче човек и да каже, че е лошо. Не бе, да бе, Чанинг Тейтъм дори от време на време прави яки роли, като цели... същността си така да покаже на екран. Дори Дърво като него изглежда много приятно. Даже не веднъж или два пъти сме го виждали да прави хубави роли. Да. И един спортен филм, който не е спортен филм и който е чук и който, в който Чанинг Тейтъм е супер, е Foxcatcher. Foxcatcher, точно ще да кажа. Ето режисьор е топ режисьор и май скоро нищо не е правил. И трябва да видим, що така се мота. Аз да кажа последния филм, не последния, ми дали един от последните филми, които гледах, значи реших да поправя една много голяма брутална грешка, като не бях гледал една класика, ето Дринов, говорим си за 70-те години, когато ти кажа, че много харесваш филмите от тая епоха. Става въпрос за The Sting с Робърт Редфорд и Пол Нюман. Този филм не го бях гледал никога и реших да го гледам. И даже като го изгледах, веднага си поръчах стилбук изданието от Best Buy, защото исках да го имам. Много добър филм, много ми хареса. Имах малко кофти преживяване с пускането на филма, защото исках да го гледам по Amazon Prime. Пускам го, обаче имаше някаква... Единствената опция да го гледам безплатно беше, че ще го пусна с реклами. И аз тръгвам да го гледам и на първите 10 минути уж си мисля, че ще дойде сега някаква 30 секунда реклама и ще продължа да гледам филма. Аз си викам, айде, файн, нали, ще го изгледам, може още да не ми хареса. Да. Обаче какво се случва? На 10-та минута, даже на 8-та, екрана спира и изведнъж отдолу започва един
един цифър блада ти показва, че остават 120 секунди, докато филма продължи. И аз седя и гледам сега и чакам, нали, да започне. Две минути. Две минути. И изведнъж в един момент става вече нула, обаче картината не тръгва. Просто не тръгва, забива. Ага. И аз трябва да изляза, да вляза отново и то, нали, помни откъде си спрял, нали, и да продължи нататък. Точно два пъти го направих това нещо и се отказах и просто го рентнах за 4 долара. Изгледах си го от А до Я без никакво прекъсване. Много хубав филм, въобще за епохата, в която... Трябваше да направя да си купиш тъпия диск. Трябваше. И си го изгледаш, да даваш 4 именно долара, защото този филм си заслужава да си го имаш в колекцията, дори именно да не ти хареса. Но аз ще го купих и сега ще го гледам пак, даже ще го гледам на 4К с жена ми, защото тя не го гледа с мен, тя заспа, но като и казах за филма, тя много се надъха, ще го гледаме заедно. И единственото нещо, с което имах проблем, а то не е критика към филма, просто аз имах проблем, беше тази рактайм музика, която пускаха през цялото време. И знам, че The Entertainer е велика песен, нали, която всъщност идва от там, но музиката ми беше малко една така, всеки път като я чуя, почва да ме избива на смях. Нали, малко ми беше твърде стара. Да. Мисъл, знам, че филма се развива през 36-та година, знам, че идеята е да се прави реверанс към нея, напълно го осъзнавам, окей. Обаче, не знам, беше ми много комично всеки път, като чуя музиката. Иначе всичко друго беше перфектно. И накрая, макар развръзката да ми беше малко предвидима, ми хареса как е направено. И въобще, Робърт Редфорд, аз не знам този човек какво ползва, изглежда по абсолютно еднакъв начин, както днес, така и преди 30-40 години. Въобще, супер. И Пол Нюман беше така преди да умре. Титани. Значи, обожавам Бъч Кесиди и Санден Скит ми е един от най-любимите филми на всички времена. Този ми идва след него, много го обичам. Като малък аз съм расъл така в семейство с така любов към киното и хора, които се занимават и участват дейно в това нещо. Извинявай, че те прекъсвам, само да вметна. Знаеш ли защо реших да гледам този филм? Заради твоя пост в Операция Кино, който пише филмите, които са ме вдъхновили или нещо от този съм. И там видях филма и реших, понеже има яка развръзка, аз обичам криминални филми, затова реших да го гледам. Така че благодаря. Точно това щях да реферирам. Не директно към това, аз съм забрал, че съм писал, но така го помня този филм, баща ми го пусна. Кинокултурата си така си я държа на него първите 7 години в киното, така да кажа, са вкъщи естествено. И рано, много малък го гледах този филм и баща ми обясняваше, нали, как работи киното, какво се показва, какво не е. Накрая не мога да разбера част от врътката как се случва и баща ми връщаше да ми покаже. Там имаше един кадър. Аз скоро не съм го гледал в купето, показах портфела. Да. Бях проспал някакви дете, защото short span of attention, така да се каже, по някакъв път. И ми обяснява, ето тук, виждеш ли как няма случайни кадри, Чехов, пушката, като се покаже нещо, обикновено има смисъл. В доброто кино. Този филм винаги така си го носа на сърце, не само като, нали, готин филм за гледане, а така експириенс, който съм имал в къщи с родителите ми, които са, нали, ми обяснили аджба част от езика на киното и как работят историите. Много се радвам, че си го оценил и че си го намерил през нещо, дето аз съм написал. Виждаш ли, понякога сме на едно мнение за някои неща. Да. Като спрелия часовник, оцелваш два пъти. Да, точно. Аз тук само за кратко ще включа да кажа, че да стигне, съм го гледал от супер много време. Аз също съм фен на 70-тарските филми и ще го изгледам пак. Дадохте ми две добри жестоки идеи. Един филм, който съм гледала, но съм забравила. Всичките клюта съм забравила, така и стрити са вече. Така че ще гледам The Sting и Images, който пък гледай Images и да ти кажа после да ти споделя така моята теория. Аз би го гледал пак, за да знам дали би ми работила теорията. Аз също трябва да го гледам, защото не съм го гледал, така че мога аз да дам мнение, евентуално, като стигна до него. Но това, което иска да кажа за The Sting, много ми беше интересно, че екшън сцените в The Sting бяха как Робърт Редфорд тича. Това беше екшън сцената и ми напомни веднага за Том Круз в Мисията невъзможно, как във всяка мисия той тича. От една точка до друга точка той просто тича. И тук беше също Робърт Редфорд на млади години, мале право черта, удре, не мога да тича. Като каза Том Круз като тича, нали, си говорихме за фичаретите, имаше поне две сцени в фичарет, където тича и едното беше в
част от действието се развива в... Но никой не гледа. се развива в Валенсия, ще я кажа. Как се каже това? Венеция. В Венеция с едни свещи в едни коридори, изглеждаше смазващо. Няма така надъхвация. То не е точно коридор, ама свещите как са наредени беше перфектно, просто изглежда супер и Том набира поне в две сцени яко. И то е дълго, защото предполагам, че филма са съкратени, но беше представено с цветни корекции, с всичко се носи, беше като от филма и много дълго време тича и беше велико, но така се надъхах за този филм. Той минава и толкова е бърз, че свещите почва да изгасват една след друга. Това би било яко, да. Почти. Добре, гайз, беше ми много приятно. Обсъдихме отново за пореден път толкова много неща, че понякога се очудвам как за 90 минути говорим за толкова много работи, че чак и дерелираме и споделяме за други филми, но ми беше изключително приятно както винаги и искам да ви благодаря отново за вашето присъствие и надявам се да се видим отново следващата седмица, като искам да обърнем специално внимание на всички, които ни слушат и ни гледат, да се сабскрайбвате, ако все още не сте, коментирайте, обсъждахме толкова много теми и филми. Някои от вас се включват, други предпочитат да не, което е окей. Но ако искате, винаги може да се свържете било то чрез коментарите на YouTube, в Facebook страницата, месенджери, въобще толкова много варианти има, че не е истина. Отново благодаря на Зузи и на Дринов. Гайс, последни думи. Ами аз какво да кажа? Аз отговарям вече на коментарите. Като Лили Иванова. Благодаря! Благодаря! Последни думи без думи. Който иска, мога да ме намери и знае да ми пише на лично. Operation Kino. The best. Да, всеки ден се постват новини, между другото и ревюта. И може да следите всеки ден, естествено, и Glorious Cunts. И съответно трябва да промотираме и подкаста на Зузи. Тихо филмът започва, който между другото се бави вече и трябва скоро да пуска някакъв епизод. Да, как сме скоро нещо? Да, и нов епизод с момчетата. Любимата ми бойбанда е това. Втората любима бойбанда са кънтовете, но там има леки препокривки, така че моята любима бойбанда е самомчешкия клуб на Тихо филмът започва. Записахме един брой, в който правим залагания, кой ще спечели Оскарите. Трябва да излезе едната седмица, така че така, най-младия ни член е много активен. Той... Така, хазарта в него се отприщва, що става. Има време просто, има време, не за друго. Ама, Дринов, един специален аплауз за това, че най-после и Glorious Cunts пуснаха ново видео. След 4 месеца. Това не е аплауз за мен, това е за Елфа и Благой да се накупа. Ма няма значение, ти участваше в проекта, Зузи участва, доколкото разбирам, така че... Аз от кадър. Аз бях човека, който засне този проект. Беше забавно преживяване. Много се надявам, момчета ме поканят пак да не са крайно. Напихме се като идиоти, брат. Да, аз видях, че Влади почна още от началото и си продължи стабилно. Беше много, много забавно преживяване. Аз съм участвал в някакви броеве на кънтовете, но никога не съм снимала. Да си зад кадър ми беше изключително любимо, така че отново казвам, надявам се момчета пак да ме поканят, да си им някакъв тех сапорт. Тек сапорт, да. Ами, дано. Както каза Елфа, тек сапорт. Това е Елфа, не Елфа. Герит. Нека да има и колкото повече, толкова повече казвам Мечпух. Искам още епизоди от вас, ще има още епизоди от мен, съответно, всяка седмица, редовно. Следващата седмица, само да ви тизна леко, ако Дринов не заспи отново, а изгледа целият сериал за Falcon and Winter Soldier, ще правим ревю на сериала. Възможно ли е? Колко епизода са? Всички ли излезнаха? Не бе, 6, всички. 6 излиза следващия. Знам от сестра ми. 6, обаче всеки е по 35 до 50 минути. В смисъл варират малко. Са ли по час? Не, по-малко са. Всеки е по-малко от час. 45-50 минути, нещо такова. Не обещавам, не обещавам. А, обещаваш тук пред всички, защото трябва да правим ревю, но като цяло това е плана, пък дали ще се осъществи, те първо ще разберете. Благодаря много на всички, че ни слушахте отново. Приятен ден, бъдете здрави, пазете се, вакцинирайте се, ако искате. Ако искате, не дейте, но се пазете от вируси и ще се видим съвсем скоро на кино. Чао!